تو هناك. مايك بودك Здравей! здрасте. Какво правиш, мангал? Уи ми пра. Хуй го правиш! А? Еми за то, за то така си низок и не може да порасне, за когато такъв си тъп. Тега ли бе? Я ти на чука в главата. Тогава съм дуката. Няма путка за тебе. Няма! Искам тебе да теба. Мене ли да ме ебеш? Да. Еми когато няма путки, сигурно ще искаш мъжи да ебеш, бе, педал. Еми аз искам мъжа да еба. Ей, педал грозен. Тебе в газа напукан. Ей, мръсник. Ви какво тяло имаш, хубаво ти го лижа тялото. Ей, мангал прав. Мангал, ще ми едеш мангалския чеп. Ай пак, ай да те виждаме пак в хуйо. Искаш да видиш? Искам. Чишо. Не е така, пога ще искам да те виждам, моля те, бепче. Бепче? Моля те, бепче, пога ще да те виждам. Ох да ме едеш. Абе, айде малко тук, женските хора искат да виждат, айде, стани да виждам. Айде, пусни музика да играем, искаш ли? Абе, не, стани да виждам малко, айде гащите. Ще ме блокираш? Няма, те блокирам, заклевам се. Заклей се върху мене. Заклевам се в тебе, бепчо, искам да виждат този момичките тук, да виждат как хубаво тяло имаш, айде. Едно. Две, три, сега. Две, три. Не да го покажиш хуйо, ало, погащи. А, погащи? Погащички? Да, погащички. Не знам. Ти познаваш, са там. Ай, чао, мага. Много си тъп.